Това е общо уравнение на кислородната фотосинтеза и днес експериментално ще докажем, че светлината е необходимо условие за протичането й. За начало ще ни трябва растение. Аз използвах мушкато. Започваме като го оставим на тъмно място за 24 часа. Така той изразходва натрупаните от него хранителни вещества под формата на нишесте. След като минат 24 часа, изкарваме растението и покриваме едно листо напълно и едно наполовина с черна хартия. Осветяваме непрекъснато за 48 часа. Преминаваме към експерименталната част. Ще са ни нужни спирт и йод. Започваме като сложим около 200 мл вода да заври. След като водата заври, откъсваме закритото и полузакритото листо заедно с друго листо, което сме осветявали през цялото време и ги вкарваме във водата. Така умъртвяваме клетките и разрушаваме клетъчната мембрана. След като постоят за минута, в друга бехерова чаша слагаме спирт около 100 мл и в него вкарваме листата. Това го правим с цел да отстраним пигмента хлорофил, който в противен случай ще попречи на теста за нишесте. Бехеровата чаша слагаме на водна баня. След като спиртът заври, я изкарваме. Измиваме листата и ги изпъваме в петри. След като разпънем листата, приготвяме разтвор на йод, за предпочитане да е по-концентриран от моя, и го прибавяме към тях. Оставяме ги да престоят за известно време, след което ги изваждаме, измиваме ги и ги слагаме на филтърна хартия да съхнат. Йодният разтвор става синьо-черен в присъствието на нишесте. Това се дължи на получилия се комплекс нишесте йод. При добавяне на йоден разтвор към покрития лист не се наблюдава промяна на цвета. Това показва, че не е произведено нишесте от този лист. Докато непокритият лист е бил на светлина в продължение на 48 часа, и когато към него се добави йоден разтвор, цветът се променя на синьо-черен. Това доказва, че слънчевата светлина е необходима за фотосинтеза.